среща от четвъртия кръг на северо-западната В-група. Отборът на Ботев Враца успя да постигне минимална победа като гост на Янтра Гаврово. Ето и как се разви този двубой. Първото по-опасно положение дойде пред вратата на домакините в 6-та минута, когато Георги Иванов отправи удар посока вратата, пазан от Здравко Тодоров. Именно той успя да се намеси добре и да спаси този удар на Георги Иванов. В 12-та минута Милен Василев проби отляво, навлезе в наказателното поле и стреля, но отново вратарят на домакините се намеси добре и успя да изчисти топката в корнер. В 15-та минута отново претенции от страна на Ботев Враца не бяха уважения, именно е преминала гол линията след едно центрирано от корнер и разбъркане в наказателното поле, което обаче беше отразено от вратаря на домакините. В 34-та минута Мирослав Косев беше изведен между защитниците. Това беше и първото по-опасно положение в полза на Янтар в този двубой. А последва разправия, разбира се, и жълт картон за вратаря на Ботев Враца Цветковски. Имаше съмнения за засада и в тази ситуация. В 37-та минута пък тъч, който беше отсъден в полза на домакините, беси треньорски щаб на Ботев Враца и се стигна до разправи между двата щаба и съдиите. Всичко обаче премина нормално и не се стигна до по-сериозни, сблъсъци. В 73-та минута Валдемар Стоянов се разписа за 1-0 в полза на Ботев Враца. Центриран отляво на Цветан Версанов завърши именно с отиграване на Стоянов. От точката на дуспата той успя да прати топката във вратата на Янтра, като тя рекушира и в напречната града, следствие от неговия шут. Последното по-опасно положение дойде в 86-та минута, когато Радослав Анев нацели градата след подаване на Милен Василев. Това бяха по-опасните положения в този двубой. Така при този резултат и завърши тази среща. Минимална победа за Ботев Враца срещу Янтра Габрово.